За трета поредна година събираме къщата от нашия град. Събираме това, което става извън познатите туристически маршрути. Малко известно или неизвестно. Дали това не е истинския град? Включете се и вие, споделете спомени, снимки, любов. Фестивалът завършва през лятото с награди за най-интересните предложения. Фестивалът е част от културния календар на община Пловдив. Предлагайте, оценявайте в ефири по пощата, виждате адресите и телефоните. Всеки стар град пази своите стари ресторанти като зеницата на очите си, особено градовете, които имат претенцията да бъдат туристическа дестинация. Старите кръчми привличат като магнит туристите и носят слава и приходи, разбира се. Някои от тях пазят имена и традиции стотици години. Пловдив е може би единственият стар град в света, който унищожи своите легенди, унищожи и своите кулинарни традиции, унищожи романтиката на миналото. Останаха някакви спомени. С помощта на пловдивчани събрахме имената на над 100 незабравими пловдивски кръчми, почти всички изличени днес от картата на града. Е, останали са няколко имена, но кой ли ги знае? Ето първите 10. Малко хора знаят, че може би ресторантът, днес пицария Златна круша на улица Отец Паисий, е вероятно най-старото запазено заведение в града, не сменило името си. Ето неговата история, разказана от сина на първия собственик. Аз съм роден тук в тази сграда на отец Паисий, 34-та година. И още от малък помна специално за този ресторант. Той беше открит 29-та година. Само ресторанта, защото тогава баща ми, те са били деца. Той е бил най-големият, почнал да работи на 13 години и успял да направи ресторанта. И чак 39-та година почва да надстроява. Ще ви кажа откъде идва името. Понеже петимата брат е най-малки от тях, Александър, са работили всичките да го издържат и той е следвал Германия, Бреслав, художествената академия, сегашния полски град Вроцлав след войната. И там студентите са имали така сбирка в едно много хубаво заведение, което имат много хубави спомени, леголдени бирни. И Чичо му прави един проект, той на немски даже проекта беше, и предлага на баща ми да го кръстат Златна круша. И те за да му направят това удоволствие, кръщават заведението Златна круша. С претенциите също за най-старо заведение е малък бунарджик в подножието на едноименния хълм. Едни смятат, че е на 80 години, други търсят корените му още в първите документи на миналия век. Заведението е от типа на традиционния пловдивски салаш. В него дълги години се поддържа пловдивския специалитет панирани жабки или морски пътпъдъци. Днес е част от нова ресторанчарска верига, но пази нещо от романтиката на миналото. Малко по-нагоре на хълма беше голям бунарджик, една от незабравимите емблеми на града, място с невероятен изглед. Съдбата на бюфета, както е известен, е едно от доказателствата, че градът се управлява от хора, които не ценят традициите. Сградата, която можеше днес да събира стотици пловдивчани и гости на града, бе първо продадена през 90-те години на някакви софиянци, които го оставиха да се руши. След това препродадена и за една бройка щеше да се превърне в нещо като частен клуб. Ето как. Когато багерите започнаха да копаят скалите под благосклонния поглед на общинарите, пловдивчани започнаха протести. Трябваше да се намеси лично Бойко Борисов, за да потуши скандалът. Ето какво представлява днес голям бунарджик. Някакви шансове за възкръсване има ресторантът на Сахата, носещ името на времето Младежка среща. Изграждането му започва през 1933 година при кмета Божидар Здравков. Проектът е на архитект Овчаров.
съборена след 34 години с обяснението, че ще се строи нов, по-модерен ресторант. Сега отново има идея да се възстанови културното заведение, дано да го направят хора, които уважават традициите, а не самозванци, които не ценят духа на града, а и не го познават. Примерите за подобно поведение са много. Стигаме до Михалчо, легендарна кръчма в района на Понеделник пазара, известна със своя колорит, кухня и отбрани маркови вина. Михалчо, собственикът, е голям чешит, кръчмар по душа и по призвание. Днесе няколко биловски коли пълнили избата му с костенурки. Зимете печене се явявали специалитетът на заведението. През 30-те години, на 2 февруари, тук се събира бухемата на града, начело с самия кмет Божидар Здравков. Тихият кът, славният период на тази кръчма, която се намираше на гроздовия пазар, е края на 60-те и началото на 70-те години, когато клиентите, основно от артистичното общество, са посрещани от бай Пешо Папукчиев. Той е и бащата на така наречената принцеса. След едно убийство пред заведението той е затворено. Последните години се правят опити да бъде върната старата му слава. Основа артистична е клиентелата и на кръчмата 38-ми паралел. Намирала се на Гладстон зад бившия Просъюзен дом на културата, където дълги години се помещава операта. Това определя и качествения състав на посетителите. Името е неофициално, паралелът виртуално е разделял операта от кръчмата, така както са разделени Северна и Южна Корея. Сред известните посетители е бил и главният режисьор на парижката Гранд Опера, който цял месец яде татарски кюфтета, в които се влюбва. И още една прочута и унищожена бухемска кръчма Пловдив в северния край на отец Паиси. Стените са изрисувани от прочути пловдивски художници, а самите автори са почти всяка вечер тук. Бомбарникът, легенда, част от Тримона от неговата класическа епоха. Кръчмата е известна с вкусния бомбар, приготвен от бай Кунчо. Славата на специалитета достига чак до Австралия. Незабравими са каничките вино, които стрували по 16 стотинки поне в началото. Софиянци идват всяка седмица тук, защото в София подобно заведение няма. Идват, за да набиват бомбар. Трудно ни е да посочим 10-то заведение измежду стотината незабравими кръчми. Нека това да бъде Белия паяк име, което и днес можем да открием на отец Паиси, разказва Иван Илиев, сина на първия собственик Георги Илиев. Той основава с моята майка, която му е била много верен помощник в неговите дела и неотстъпно до него. 35-та година започва да функционира като заведение и едновременно на едро продажба на заведенията в Пловдив. И по някакви причини, така разбираеме сега, не е могла да купи камионче малко и друго в началото на работата си и разнасянето на стоката до клиентите е ставало с въпросната магарешка каручка, която виждаме. Един работник постоянно ежедневно изпълнявал заявките и клиента е получавал поръчената стока при себе си. До 46-та година, с това да говорим, знаем какво става. Това се затваря. Тя имаше няколко, само една-две маси, защото основно работеше на едро. Имаше един бар плод тясен покрай стената, който беше привилегия на артистичния свят на Пловдив. Най-известните тогава артисти от Народния театър бяха ежедневни посетители на заведението. Ние се радвахме, че когато отворихме отново Белия паяк през 64-та година, в чест на нашия баща, вече с вход от към улица Вълкович, при първото откриване, първите години, се радвахме отново на известни артисти от Пловдивския театър, които отново бяха клиенти на заведението.
Останаха още много имена, много спомени за вкусни неща и табиети. Призоваваме, не унищожавайте Пловдивското, възродете го. Предлагайте в ефир по пощата Радецки 45 и по TV Кльомба ABV.BG на телефони 032 63 04 19 и 0888 62 45 15. Фестивалът е част от културния календар на Община Пловдив.